Да, верите, здравейте, пичове, днес Ген Коша има много големи промени. Защото след това, че ще направя бедло, може би след малко по-малко и дори простоти, но вижте, дами и господа, така го минах, сами трябва да мина ето това. Така. И let's go. Let's go. Предва ще го направя, защото ми е толкова важен magical chest-а. Айде зареждай по-бързо, да не влаги. Искам. Добре, имам Royal Ghost. Пускаме е тука. Ей, ще пусна и батъл рама зад него. О, но ми е напрегнат хора. Опека ли бе, фак? Зап. Да удари батъл. Еа! Добре. О, колко демидж, хора. Колко демидж, о, да. Сега ще мога да му го убия, но лесно. О, не. Пускам това така. О, фак, това е много гадно. Добре, фак, е ми шанс, хора. Стой, няма да удариш. Умри. Я. Добре, убихме пеката. О, защо има точната карта? Еми. Аз пускам един Magic Archer и така. Royal Ghost. Умри. Добре, ай. Кот стани, хора. Не сме най-добрите. Но пак ми се ще да направя почин. Така известно количество. Като си знам космета, сега първа игра, първа загуба. Умри. Умри, бе, ести. Умри. Давай. Айде, молята. Yes. Аз съм са кефи. Yes, окей. Пускам. Айс голем. Така, тук ми говори, брат, овчетка ми вели ни кипели. Пускам батъл рама директно. Защо не ми позволява? Ими какво да направя? То си е мой телефон, нали? Не свой, а на майка си. И какво да направя? Намали звука? Няма да стане. Да. Така ще направя. Ще го взема. Спай звука и тук или се махни. Газ. Не са тъпи, ти си тъпа. Стига, нарочно го правиш, защото си гадна. Що сме дразни, ми хора бият, но ама тя се обажда дит ни работа, защото е... Тя пека ми провали играта, хора. Фак. Няма да ме биете, стари крауна. Фак. Е, фаре. Е, ади ви. Шет. Пари игра първа загуба, но какво такова? Не съм измислил играта, не съм бог. Това е втора игра. Защо та пика ми провали играта? Така. Ще пуснем Poison сега. Ай, правим го. Yes, бе! Добре, бе. Сега тая вълка искам да умре. Умри, бе! Добре. Играта не се получава зле, като се замислята. Така, то ще го направим така. О, No. А, фак. А, така. Езве. Логвам. Добре, бе. Пускам бандитка. И да видим какво ще се получи с това комбо. И... Аз взех кула! Езве, хора! Езе! Аз вече така имам една победа. Сега само да пазим ми трябва. Искам да яфака тоя. Май, хора! Май, юни, юли, август, септември, октомври. Язве, бих. Той е афак. Я! Язве!
Добре, ма няма мое го взим. Напълно. Сега само се завръща и ме обръща. Но той е фък. А, завърнал се. Шет. Шет, шет. Как, защо се завърна, бе? Така ще направя, така ще направя, че да ти е гадно, бе, момче. Аз съм Крис, мастър Криско, бе. Че на мен ли се дъхаш, бе? Хей. Добре. О, не. Ще логнем така. Махай се, бе. Меджи кавича. Ноу, спри, бе. Сега ми го биеш. Ари, удари. Йес. Добре, така ще направим. Poison, poison, poison. Yeah. Да умре. Ще го логна така да се върни. Добре, бе, ще бием май Тайра. Майя бихме, майя бихме, майя бихме. Тайра, йес. Аре, бе. Трябва да го бием. Много poison. Да може да... О, не. О, не. О, не. Логвам. С 300 лок. Уинър сме, май. Уинър. Айде, дай го да го бия до края, бе. Уинър. Така. Уинър. О, да. Добре, може с 3 коли, но пак е добре. Уин, уин. Сега ще стигнем до трета игра и ще спрям клипа. Ще игра на бедло. Смисъл, първа игра, загуба, втора игра, победа. Еми, кът тако? Изиграем още една последна. Хух, да го пукнем. Бе, тук имаме ни тъпи карчи, от само спелове. Чагата пас, 10 еликсира. Бе, почва с атака. Аз ще го изконтрая обаче. О, знам, Тесла, това е добре. Со, не е зле. Но не е толкова добре, смисъл. Саш, оу, оу, но, логвам, позвам. Запвам, зап, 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 зап. Фак, тая ще ми направи много демидж. Ами, ко такова, смисъл, нашата игра е една много яка. Бе, нафаряме някакъв демидж. О, я си имам вълкира. Пускам така. Сега пускам така. О, не. О, не, бе. О, не. Това не ми хареса. Няма да го дръпна назад. О, добре. Удари го, уби го. Е. На, файн. Много зле, той ще ме пукне. Имам и Тесла, ако нещо стане, така да се каже. Така, отзад е електровизор. Ма аз имам само спелове, не е честно. Фак. Фак, фак, фак. Стига, бе. Това е много гарен, бе. Ай, стига, бе. Е, мат, да му са ни види. Ама какво правиш, бе? Ти нормален ли си, бе? Но си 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 не успех, аз съм. Давай, махай се. Пък и ми лелка, аз спомнах единия чалендж, тъй ти не са... Си скаш да... Ми браво, твоите греката е за бебешки деца. Аз не играя такива игри, играя за по-големи. Значи никога няма да го разбереш, защото ти винаги играеш на детските си игри. И е, и да, поне моята не е бебешка като твоите. Пък и аз играя по-трудни игри, че да не мисля, че са лесни. Я съм отрудни вас, а как ще се внесеш човек? Еми да, бебешки, да, да мърдаш човечета хора. Бах ти слабите игри. Ари, бе! Ари, бе! О, 6! Ари! А poison! Я! Yes, бе! Yes, бе! Yes,
кефя. А, не, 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 въобще къде ми идвате, ле? И сега ще му направя контратака. А, нагъл тип? Бах, ти наглия пич. А, така, бързо. О, оди, ле. Добре, добре, добре. Аде, бе, купаеш, бе. А, така. Ще поезни ме и така. И пускам валката отпред. О, не. Електро. Аде, молява. Всичките искам да играя, бе. Йес, бе. Йес, бе. Не говорим, когато играя. Йес, бе. Много са кефя, хора. Много са кефя. Йес. Йес, йес. О, не. Но, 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 но. Фак, добре. Ти няма да го видиш, ха-ха. Няма да го видиш. Е. Но ще му дам не харесва. Ти не може да го откриеш, де, май, де. Така както и... Аде, бе. О! Аде, махай се, бе. Добре, аз. Е, те ще... Прах ще ти не дай обиш. Да, много е яко да не то обичам. Тя да знаеш, че не то обича. Те чай му на ти се, отворки. Отворки една, една. Тя се сърпи, но не и на мен. Затова не те е душ... не, не е дошла един път тук да те види. Аз тук ще побеждам. Без проблем. Твоите пък са толкова хой, грозни, дебели кифли имаш за приятели. Как може да имаш такива тъпи? Нямам кифли. Да. Бах, че тъпите приятели има. Шама. Ади бе! Стига бе! Ади бе! Ади бе! Помай на... Ади бе! Ади валка! Ади бе, валка! Шет? Шет? Стига бе! Стига бе! Аре бе! 3 секунди поне драл да имаме. А, загуба. Хора, загуба. Фак. Фак, фак. Еми, хора, ако първи харесване, забравяйте да се абонирате и ще се видим следващия път. Бай!